Здравейте хора! Ние сме Краско Слама. И това е нашия 10-ти клип. Влог. Кога стигнахме до тук? Минахме през клипове като напиване на Кал и Васко, Ева с Батъл 1, Най-лошия ден, Ева с Батъл 2. Лудия убиец в библиотеката. След което се скарахме няколко месеца, не качвахме клип, но се завърнахме с дете или тинейджър. Станахме по-известни и решихме да качим Краско наобратно. The Fire Guys. Елес Батъл 3. И сега влог! Беше забавно, но започваме да го приемаме по-скоро като задължение, отколкото за забавление и забравихме истинските си задължения като учене. След всеки клип задължението се усилваше и се чувствахме все по-длъжни. Например, в първия ни клип напиване на Кал и Васко не ни пукаше кога ще го качим и какво ще правим. Дори не възнамеряхме да го качваме. Просто забавление. Последния бързахме и тичахме по къщите си. Васко избяга от училище, за да заснема клипа и майка му го наказа. Аз пропуснах годишнината на баба ми и дядо ми, за да направим клип. И само бързахме и изобщо не беше добре. Оценките ни се понижиха и за това ще си вземем малка почивка. Сега ще ти поговорим за някои филми. Например... Орлов 3. Чум, шум, чум, шум, чуя хиени вървят насам. Чум, шум, чум, шум. Например, някой филм на ужасите. Железният човек. Или някоя музикална драма. Тубаклец. Или принцесата и жабока. Имам още много идеи, но ще ги видите лятото. И сега, драги зрители, една сцена, която няма нищо общо с Кало, кога се дойде Рейза? Сега ще видя Васко. It's my